Лятото свърши, а с него и дългата ваканция. Аз вече искам да започна училище. Ти носиш много красив пакет. И твоите роли са прелесни. Аз пък избрах карамфилите. Ето е и нашата учителка. Добро утро, деца! Радвам се да ви видя отново. Пораснали сте много през изминалите месеци. Ние също сме щастливи да се срещнем пак. Благодаря, ученици! Цветята ухаят прекрасно. Честит първи учебен ден!